Здравейте с това издание на бутонките в самото навечерие на новото първенство. Леко ни се объркаха плановете тази седмица. Защо? Защото може би беше нормално да направим бутонки, посветени на ЦСК. Томислав обърна внимание вече на Левски какво се очаква в навечерието на първенството, но за ЦСК след представенето във вторник. Отбора бе представен срещу скромен съперник бе избран за спаринг спорти Своге и там може би трябваше да стане ясно всички нови какъв ще бъде състава с който ще се почнат официалните матчове така да има настроение отбора да бъде изпратен по вода с аплойсменти и така нататък и така нататък не се получи обаче точно така по ред причини първо Настроението на българска армия бе м, доста минорно. Мога да кажа в сравнение с много други предишни години и подобни матчове. Интересът, ще използвам една доста актуална дума, бе по-скоро мижев. Няколко стотин зрители, при това при свободен ход. Някои от футболистите като Амосио Гай и Джеферсон бяха освирквани което допълнително эм, така поразвали настроението. Э, и то при положение, че няколко други бяха скатани ден-два преди това, э, се разбра, че ще се търси раздяла с Вилсход, Варела, БАИ, може би те ще особено Вилсход э, да бъдат подпукани от э, малкото публика. И, вместо още э, тогава, след вторника да направя този епизод, э, се разбра, че те първа започва един вид селекцията в ЦСК. И си казах, добре, дайте ще изчакам няколко дни, айде поне сряда, четвъртък, ето стигнахме до петък, да видим а, кой ще бъде взет, ще има ли нови. Оказва се, че ще има нови. Бе представен един нов официален а, нападател, хейтянският звяр, така бе обрисуван от някои медии и се заговори за още поне половин дози на футболисти, които в даден момент, може би в следващите часове, дори дни, седмици, ще акостират на българска армия. Майната му на нашия график тук бутонките. Питате ли какво му е на Саша Илич? Какво а, да прави? Какъв състав да обиграва? Какво ядро? Как да е готов с някакъв състав, при положение, че те първа питват нови футболисти, а, а, не се знае кой контузен, а, кой до кога, кой ще бъде с кой ще разтрогнат, кой ще бъде преотстъпван. А, това според мен не е хубаво и трябваше да бъде избегнато. Трябваше да бъде избегнато. Ситуацията с Кайседо коментирах я на друго място. Абе, още от пролета, откакто там и Еквадор си се класираха за световно. Знаеше се, чекай се до, ще търси някакво развитие. При някои дни от ССК ми излиза с декларация, че едва ли не видите ли в последния момент тук играч е показал някакво неспортсменско отношение, некоректно към клуба и решил да си тръгне, да бъде продаден. Нито го изпратиха с добри думи, говори се за Сума от порядъка на 4,5 милиона долара евро. Няма значение. Това са 8-9 милиона лева. Са влезли в клуба. 8-9 милиона лева. И ти едно благодаря да не му напишеш. Това не, не е коректно. Не, просто аз продължавам това да не го прием и да се очудвам. Защо по такъв начин? Сега. Дойде нов нападател. Окей, okay. с визитка в Карл. Страшно там и с Карибския басейн. Бележи рекордьор за Хаити. Да видим. Нерде Хаити, нерде България. Рядко може да кажем така от а, високата позиция на шампионат, че нещо е, може би, с по-низка футболна стойност от нас. Ще видим. Може пък новото момче да продължи тази добра поредица. започнала от Каранга, Преминала през Мауридес, Алисо, Кайседо и сега петият поред. ЦСКА продължава да бъде и те първа ще бъде в търсене на петия елемент. Петия пореден, силен голмайстор, таран, нападател и така нататък. Говори се за крило, което много настояло Саши да дойде. За някакъв друг, втори заместник на Кайседо, Бамба, също уж идва за халфове, за някакъв норвежец, за какви ли не. Ама, айде де, айде. И а, тук там срещам, те са много мъничко и се губят като песачинки в червената футболна общност. Хора, които така успокояват ситуацията, иронизират дори Ъм, такива като мен, които съзират по-скоро някои неща несвършени овреме и ронзират ги като спокойно, тук за България, какво толкова, че ще дойде в последния момент, Хайтяйна ще влезе, ще вкара два на арда, всичко ще е наред, а, а, ние сме ЦСК и така нататък. На какво ми прилича ЦСК в навечерието на първенството? ЦСК на диета. Такова заглавия сложих на този епизод. Но не на диета, като човек, който е решил така да смъкне малко килограми, да влезе в форма по принуда, по здравословни причини. По-скоро ЦСК за първ път от много години започва според мен с по-скромна кошница участието си в първенството с по-скромен апетит. Не е като, е, са отиваме на вакансия тук в Гърция, ще се скъсаме там да ядеме е, скариди, октоподи, риби, е, е, шишчета, совлакита, бифтеци, гръцки салати. Е, По-скоро, като човек, е, отивам на вакансия в Гърция, ще имам по една салатка на ден е, и толкова с вечер едно от задзики с лузото лекичко. А, тръгва скромно. А, тръгва а, на диета, защото а, със сигурност в ЦСК се усеща, че не могат да а, покажат напомпани мускули, не могат да се изрепчат. си не, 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 не започва отбора с, с пълно гърло да крещи. Ще мажем, тръгваме, газиме наред от първия матч. А, с леко притеснение, което се вижда в изказванията на Саша Илич, колкото и да са малките, м, даже би го определил в диапазона между леко до по-сериозно притеснение. Илич продължава във всяко изказване, било то преди 20 дни, било то преди 2-3 дни, да говори, че трябва нови, да говори, че с младите само няма да стане. Не, че няма да ги ползва, но само с младоци няма как да стане. И не могат да се гонат високи цели. Това на вниманието на а, идеалистите и романтиците, които си мислят, че само с а, а, състав, а, изграден от Баоренски, Смоленски, Папазов, Желясков и тем подобни, а, ще стане. ЦСК ще бори конкуренцията. Няма да стане. Да, покрай някой други, които обаче те първа се търсят, може да се изгради. И а, някой бъдещ а, младок, който да а, стане, защо не, един ден основен в ЦСК, да има и добро бъдеще в а, чужбина рано или късно. Но не и с подобно ядро. Няма как да стане. Тема, която а, за мнозина може би е болезнена, но трябва реалистично а, и жестоко да се признае, че в България все още няма как състав. А, предимно от български момчета да играе водеща роля в първенството. Матч срещу Арда, след това втори двобой с Локомотив София, матча от Европа, в някаква степен е приемливо спрямо съперниците началото на ЦСК, което може би ще даде глътка въздух на Саша Илич, но пък тук рискът че евентуални негативни резултати допълнително ще отблъснат и без това, рехавата подкрепа, с която ЦСК тръгва. Тема, която, усещам в някаква степен от клуба, продължават да неглижират, да, опитват се, хубави инициативи, неделя, преди мача ще има празник за децата. Ще се търси повече фамилно, семейно присъствие на стадиона. Това е чудесна инициатива. Опитват се с други неща да примамят публиката, онлайн магазини и така нататък. Но. Като цяло кардинално усещам, че продължава да не забелязват липсата на сектор Г. Тя те първа ще се забелязва, защото а, заявеният бойкот от страна на, на феновете а, дойде в края на миналия сезон, дойде с края на официалните мачове. Мнозина си помислиха, че така в вакансионната на пауза феновете от само себе си ще си се върнат. Те преди няколко дни просто напомниха, че а, нищо не се е променило в а, техните очи а, и бойкота продължава. Той те първо ще се усеща от неделя нататък. И а, не искам да продължава това разделение вътрешно в червена точност. Едните да казват, абе какви сте вие, а, някакви пишлемета там от а, сектор Г, след като преди седмиците и същите бяха невероятната червена еуфория, невероятната червена армия, сега изведнъж терминологията се смени. И тези от така наречените сектори А и В, дето виждам тук-таме, обиждат момчетата от сектор Г, те самите ги няма на стадиона. Те самите ги няма на стадиона. Ще видим, не само в неделя, в следващите мачове, Евромачовете. Ще видим къде ще е публиката. Ако само сектор Г е празен, оставете го, нека той се изразява своята позиция, имат право на това. Всеки има право да, да решава а, и да намира своя начин на протест. Нека да е само сектор Г, нека А и В се пръскат по шеловете. Да видим. Към двете прогнози, които ще направим от първия кръг на първа лига, с съдействието на нашите партньори от Уинбет, започва по изключително интересен начин първенството с интересни двубой. Събота вечер от 21 часа на стадиона в Бистрица. Любослав Пенев с поредния си тим дебютира срещу Левски. Матчът ще бъде безкрайно интересен, още повече, че Домакините направиха така някои любопитни трансфери. Въпросът е дали е стигнало времето те да бъдат сглобени в добър състав. Да, показаха се добри резултати в контролите, но знаете, едно контроли, едно е сега. Излиза носителя на купата Лески. За мен този матч е Хикс равенство. Началото предлага малко по-смели коефициенти. Както се казва, може да опитаме като за старт на първенството малко по-смели прогнози. Ставката на Уимбет за Хикса на този матч е 3,60. Горе-долу нормален коефициент за равенство в всеки един от матчовете. Левски като цяло е лек фаворит в този добой, но... Се си мисля, че амбициите на домакините ще направят така, че отбора да не загуби. На другия ден CSKA посреща Арда на Българска Армия също от 21 часа. Тук ще продължа пак леко по-висока ставка, леко по-висока коефициент и по-смела прогноза. Гол-гол! Може би на база на това, че поне от видяното по време на голяма част от контролите в Австрия, ССК много голове допусна, много лесно допускаше голове. Бе на път дори на няколко пъти да допусне попадение и по време на представянето срещу спорти своге. Не го направи, но доста сигнални лампи трябва да светнат там при няколко възможности за противника, които се случиха в вторник вечер. Така че гол-гол! Уинбет дава два дни преди мача 2 за 0 05, около 2. Някъде, ако ще се движи, ще бъде коефициента, така че опитайте гол-гол, като това не изключва, разбира се, ЦСК да тръгне с победа на старта, но предвид многото проблеми в защита, все още неизяснената ситуация с титулярният капитан Юрген Матей, дали ще почне титуляр, дали ще може да изкара пълни 90 минути във Формалия или ще трябва да. Така, в движение да прави а, някакви а, машинации в защитата. Това са двете предложения. Разбира се, Уинбет с всички мачове от а, кръга тръгва. Те първо, всеки следващ уикенд, а, ще нарастват а, любопитните предложения в тиражите, за които а, ще си говорим и ще прогнозираме. ЦСК тръгва на диета, без голям апетит. Да видим пък този път това докъде ще доведе.